среща, на която сте обсъждали определени въпроси. Какво се обсъждаше и вие какво имахте да кажете на ръководството? Ректорското ръководство ни покани на изслушване, което те държаха да вземат предвид нашето мнение при съставянето на декларацията, която ще разпространят скоро. Ние държим да бъдем чути, така че се надяваме, че нашето мнение ще бъде отразено в декларацията. За съдържанието не мога да говоря. Какви са настояванията ви, меко казано, нещата, за които сте категорични, че ще продължите да отстоявате? Продължаваме да отстояваме нашите искания, описани в декларацията, която разпространихме към вас. Накратко да ги припомним. Да. Държим за разпускане на Народното събрание, предизвикване възможно най-скоро на парламентарни избори, които да излъчат Народно събрание, от което да бъде сформирано ново правителство, както и имаме 3 морални съображения към българското общество. Ние държим на законност, прозрачна политика и на морал в политиката. Колко души застават зад декларацията? Зад декларацията, която разпространихме вчера, застават над 200 преподаватели от Софийския университет, от Нов български университет и от други висши учебни заведения. И колко как студенти? реагира ректорския съвет на това, че няма да има учебни занятия от тук нататък? Това е условието на окупацията. В ректората на Софийския университет няма да се провеждат нито лекции, нито упражнения, нито друг вид учебни занятия до края на окупацията. Това категорично може да заявим. Бих искал да направя едно уточнение пред всички. Окупацията към момента е безсрочна. И все пак как реагира самия ректор и останалите на това, защото по принцип те не бяха окей с това, че няма да има занятия. Това преди няколко дни. Ректорското ръководство е напълно наясно с нашите искания, напълно наясно с това, че ние държим окупацията да е безсрочна. Надявам се, че при изготвянето на декларацията те са се съобразили с това, което им казахме. Всичко, което изразихме в публичното пространство през последните дни. Защо не се допускат медии? Защо в сградата не се допускат медии? Решението е на Общото събрание на окупацията. Колко души сте? Все пак това не е частна собственост и единствените, които имат право да възпрепятстват достъпът на медиите до такива сгради, мероприятия и така нататък е полицията. Вие полиция ли сте? Разбира се, че не сме, но... Значи това е против закон. Моля да ме изслушате. Слушам. По време на окупацията правилата са определени от нас. Общото събрание счете, че за нас е добре медии да не бъдат допускани в сградата на ректората. Може ли според тези правила да ми кажете с какви средства ще ни спирате? Аз искам да вляза какво точно ще ни спирате. Ще ме биете или какво ще? Не, какво става в момента, в който аз правя крачка напред?